прекалено много, но общо взето и двата отбора ще каталясат, ако трябва да играят 2 по 45. Общо взето, имайки предвид динамиката... Тук трябва да станем на крака. Изключителен гол. Голяцо, голяцо, както казват, невероятно, една лапиола, задна ножица, просто красота, красота, можем наистина да го повторим няколко пъти и все такава ще е футболната наслада от това попадане.